ЗММ Металик е акционерно дружество с частно участие 92% и държавно участие 8%. Предприятието е сертифицирано по ISO 9001 през 1997 година от Daimler-Benz Eurospace и ресертифицирано през 2000 година отново от Daimler-Chrysler Eurospace. Произвежда универсални бормашини, стругове, фрези и обработващи центри. Над 95% от продукцията е предназначена за износ. ЗММ Металик е основан през 1948 година като кооперация от няколко малки работилници за леене и обработка на метал. През първите години кооперацията произвежда дървообработващи машини и машини за селското стопанство. През 1961 година кооперацията се преобразува в държавно предприятие, специализирано в производство на малки стругове, бормашини, машинни агрегати. През 1972 година беше закупен френски лиценз GSP за производство на вертикални фрез-машини с 8-позиционна револверна глава и CNC управление. Това беше първата произведена в България CNC трикоординатна машина. През 1981 година започва производството на вертикален обработващ център с магазин за 16, 24, 30 инструмента. През 1983 година започна производството на хоризонтален 400 мм обработващ център MC0440, като съвместна разработка с фирмата Fanuc Япония. През 1985 година започна производството на 200 мм 4.8 хоризонтален обработващ център и 5-200, като съвместно производство с НПО Иваново СССР. За да отговори на нарастващите изисквания на международните пазари, както и на многобройните си клиенти и партньори, ЗММ Металик извърши множество структурни реформи в своята организация и управление. В най-новата си история в предприятието все по-голямо приложение намират най-новите технологии, необходимо условие за успешно развитие през новото хилядолетие. Наред с въведените системи за качество, бизнес, планиране, програми за финансов мениджмънт и управление на ресурсите и персонала, в ЗММ Металик се внедрява система за автоматизиране на производството. Windows NT сървъри следят надеждното функциониране на вътрешно-производствените процеси, като осигуряват стабилност на информационната система, високо ниво на защита, обработката и достъпа до данните, представяне на дружеството в световната мрежа интернет. Успешно бе внедрена и CAD/CAM система от висок клас за конструиране и дизайн, мощен инструмент в помощ на конструкторите от новосъздаденото иновационно звено във фирмата. ЗММ Металик разполага със своя собствена лиарна, самостоятелно обособена от нашето производство, която произвежда отливки както за собствена консумация, така и за външни клиенти. В лиарната може да се произвежда чугунена отливка с максимално тегло 1500 кг, както и някои метални детайли от алуминий. Заводът е оборудван със съвременни машини и може да произвежда и обработва висококачествени детайли с максимални размери до 2500 по 1500 по 1500 мм. Механичните цехове са оборудвани с всички необходими за производството машини. Голяма част от операциите се извършват на машини с цифрово програмно управление. Финната обработка на призматично-корпусните детайли се извършва на гъвкава клетка Kolb. Това е машина с възможност за обработка на детайли с максимални размери 2500 по 1500 по 1500 мм с 2 палета и възможност за 5-странна обработка. Прецизните пробивни операции се извършват от швейцарските машини SIP и Dixie. За шлайфане се използва прецизен шлайф Валдрих Кобург. Всички отговорни детайли се измерват на италианската трикоординатна измерителна машина DEA. В цех монтажен на завода се извършва възлов и общ монтаж на машините, боядисване, опаковка и експедиция. ЗММ Металик произвежда много широка гама на столни и колонни пробивни машини. Те са с капацитет на пробиване от 12 до 70 мм и обхващат 6 типа с множество варианти.
Бързата радиална бормашина RS-32-800 е единствената пробивна машина от този тип, произвеждана в България. През 1998 година същата бе отличена с златен медал на Международния технически панаир в Пловдив за новост и функционалност. Традиционното производство на универсални стругове продължава с моделите C8C и C8D, с които през последните години са внедрени редица успешни конструктивни разработки. Инструменталните фрези F20 и F23 са предназначени за извършване на широк обхват от пробивни, разтъргващи и фрезови обработки. Машините се предлагат в ръчен вариант, моторизиран и с цифрово програмно управление. За автоматизирана обработка на детайли с различна конфигурация и сложност, фирмата предлага обработващ център RV501, комплектован с магазин от 24 инструмента и система с цифрово програмно управление и е подходящ за включване в автоматизирани производствени системи. Успешното международно коопериране намира своя израз в производството на оригинална окомплектовка и машини за утвърдени немски фирми като Рекерман и Алцметал. Продукцията на завода е предимно експортно ориентирана. Износът на машини през 1991 година бе в 22 страни, през 1992 в 31 страни, през 1996 година в 34 страни. През 1993 и 1994 година бе осъществен добър ръст на износа в Латинска Америка. От 1996 година над 50% от износа е за Европа. За стабилизирането на износа в страните от европейския пазар съществена роля изигра привеждането на машините към изискванията на европейските стандарти и сертификацията през 1997 година по ISO 9001. През 1999 година за страните на европейския пазар бе изнесена продукция в размер на 84,1% от общия обем, а само за Германия 50,6% от общия обем за износа. Основан преди повече от 50 години, ЗМ Металик днес е един от ветераните в машиностроението в България. Чрез натрупания опит през последните години, изградения престиж и доверие сред клиентите, чрез високата специализация на персонала, фирмата си осигурява водеща позиция в бранша и твърдо заявява желанието си за развитие на своя бизнес.